Ей ти! Здравей, аз съм Дори! Аз съм Ханк. Та откъде си? Това е дълга история, честно казано. Пак ли забравих? Страдам от... Загуба на краткосрочната! Тя има ясна мисия. Търся мама и тате! Нямам карта на района. Карта? Чудесно! Ще ми я покажеш, а аз ще ги открия по нея. И смъртни спомени! Мога да ти помогна да намериш семейството си. О, как се радвам! Здравей, аз съм Дори! Не помниш за какво си говорихме? Нищичко. За какво говорихме? В новото приключение на Дисни и Пиксар. Мамо, тате! Да вземе две и да тръгваме. Тате! Какво? Шегувам се. Тя ще прекуси целия океан. Семейството си? Да. Бейли, дай еколокацията! Чувствам се тъпо. Бейли! Извинявай. Заради един прекрасен спомен. Не искам да ме пипат! Извинявай! Няма нищо. Случва се на всички. Семейството ми! Мамо, тате! Дори може да има нещо опасно. О, леле! Търсенето на Дори. Те са морски лъвове, хищници по природа. Ще ни нападнат всеки миг. Да, няма и грижа. Джералд, махай се! Чутката! Хайде, бързо, разкарай се! Марш, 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 марш! Няма и грижа за нищо. 17 юни в кината на 2D и 3D.